С 64% са завишени установените и разкрити наркопрестъпления в областта през 2015 година, съобщи директорът на полицията в Добрич. Той е доволен от работата на Първо районно полицейско управление. Изключително голям брой лица заловени, използващи наркотични вещества за собствена консумация. Тоест активността им е значителна, проверяват се значителен брой сборища и автомобили и така резултатите са доста подобрени. Заловени са голям брой култови разпространители на дрога. Доста известни, така се радвам, дори двама от тях, които бяха заловени, двама братя, които бяха заловени в района на Дружбите горе. След 8 месеца в ареста бяха пуснати ноември или декември по спомен в началото и в края на месец декември те отново бяха заловени като разпространители. Там наказанието е доста по-голямо. Дрогата в Добрич идва основно от Варна, каза още Веселин Колев, но припомни, че е разбита изключително модерно оборудвана оранжерия за канабис в село Свобода. Цялата така техническа гама така оборудвана много добре, с различни така стърковите бяха в различна дължина, т.е. те са предвидени за непрестанна реколта, продаване и така нататък. На брифинга стана ясно, че наркосборищата в града са предимно в градския парк и около учебните заведения. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.